Какво правиш? Ами нищо. Трябва да поговорим. За какво? За сянката. Какво е станало пак? Има едно место, къде Меги отива постоянно там. Искаш ли да ходиш? Добре. Хайде. Но какво е станало? Сънувах нещо страшно. Сънувах страшен кошмар с теб и Меги. От кога ги сънуваш? Вече една седмица. Какво? И чак сега ми казваш? Да, защото не бях сигурна в себе си. А сега си сигурна? Да, защото има нещо в Меги. Какво имаш в Меги? Какво става? Ами нали ти казах, сънувах как отива на някое място. Кога си ми казала? Изоставено. Сънувах. Но не знам, Меги наистина е много странна тези дни. За последно бяхме заедно, когато Клери припадна. Тогава не я виждам, ако я виждаме с някакви, не знам, бандити и върши в цвета. Наистина, Патрисия. Не знам, но... Се разбира. Аз не вярвам сега Меги да е. Къде е Меги? В изоставената сграда. Какво прави там? Не знам. Имам чувството, защото е там. Не знам, не вярвам Меги да ме мрази. Ние израснахме заедно. Не знам, но ще стане нещо, където ще си спатиш. Не вярвам. Меги, не вярвам да го направи. Тя не е такава. Това не е ли тя? Меги? Какво правиш тук? Просто се разходим. Тук? Защо тук? Меги, училището е там. А не тук. И защо си толкова плашена? Не съм оплашена, просто не ми е добре. Боли ми главата. Меги, защо лъжеш? Не лъжа. Познавам те, какво става? Моля те, остави ме на мир, искам малко спокойствие. Ама спокойствието тук ли се намира? При наркоманите? Моля ви, просто искам да се разходя. Близо съм до училището, какво Моля си в толкова? училището! И какво? Какво правиш тук? Тази кучка как му удари сама? Кучка е майка ти. Меги! Няма да оставя нещата така. Меги! Спри! Защо удари Майкъл? Защото вече не издържам. Спри да ме следваш. Какво ти става? Какво ми става ли? Се означава, защото като си го ударил, не означава, защото... Окей. Да, Меги. Добре, може ли да ме оставите? Какво ми ще говорите? Много ви се моля. Нищо не крие, просто ме оставете. Майкъл е да кажем. Какво има? Искаш ли да оставим да отиваме там, за да видим какво ще следва? Добре. Ела да се направим, че си отиваме. Хайде. Приятели, предатели! Да. Ела да се спрем за това. Мисля, че сме се отишли. Да. Как не пратиш, ама? Няма я. Няма да го пусти. Няма я, Майкъл. Тя е хитра, може да се крие зад някое дърво. Няма я. Хай. Дали е в сградата? Да. Майкъл, Кажи. виж колко бързо е тръгнала навътре. Тя не се накрие нещо. Казах ти, не лъжа. Ти си мислиш, защото... След кога го казвам, както е станало въобще. Тук като в погрешен завой. Майко, каква гора. Ужас. Полека, може да има някой знае ли коприва. Патрисия, добре ли? Да. Чуй са. Е толкова зловещо. Ето, Видя ли? тук, това не е място за разпитка.
Това е нещо за... Фианси. Това е нещо... Погледни. Тук няма нищо. Или поне не виждам нищо. Меги? Меги! Какво правиш тук? Ами, нищо, просто не гледаш ще паля си огън. Защо си запалила този огън? За мъртви. Не е за мъртви. Е как? Виж. Виж, погледни. Вижте! Погледни. Знаете какво сега? Къде е този огън? Защо има? Иди. Тук. Дай ми я. Какво е това? Дай ми я. Не. Дай ми я, моля те, дай ми я. Не, ти лудни си. Ти си сянката. Не, просто се опитвам да премахна сянката. Не. Аха! С това? Опитвай да предпазиш сената от сянката. Няма да получиш това. Меги, кажи какво става. Какви са тези ритуали? Нищо не става. Какво е това? Нищо. Нищо не става. Виж как се смее. Какво ти става? Присте. Не! Патрисия! Патрисия! Остави ме. Не, Патрисия! Меги, какво ти става? Нищо ми няма. А какво е това? Нищо ми няма. Меги, какво става? Той идва твърде късно, остави ме. Кой идва? Кой идва? Става? Той идва твърде късно, остави ме. Кой идва? Няма да кажа нищо. Кажи всичко Няма да или кажа умираш. нищо. Кажи няма да всичко кажа. или умираш. Нищо. Кажи Нищо няма да всичко кажа. или ти умираш. Нищо няма да кажа. Кажи всичко или умираш. Няма да кажа нищо. Кажи. Майко, аз се убия. Тя няма кръв. Меги? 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 Пусти ме! Остави ме! Дома. Майко! Патрисия! Патрисия, стани! Патрисия! Патрисия, удари с тук! Ставай да се махаме. Ставай да. Ставай да се махаме. Ставай да се махаме. Не може да Ставай остане! да се махаме. Чакай! Отиваме него. Къде? Ела. Меги? Меги? Спри се. Спри се. Въже, тук има ли въже? Няма. Ме намира. Спри се. Махна окото. Седни. Не снорите. Ми, рана. Какво Седни става? мира. Какво става? Нищо не става, оставете ме на мира. Не си измисля, Меги. Кажи какво става. Кажи, какво? Просто служа на сянката, нищо повече. Коя е сянката? Кой е сянката?
Чакай, какво? Познавате го? Кой? Познаваме го? Да, познавате го. Меги, кой? Питайте го. Аз нямам го. Служителка съм му, ще ме убие. Кой? И затова ли не умираш? Да. Ти си включила сделка с дявола, Меги. Меги, а защо не ми каза толкова пъти ме лъжеш? Няма да си Знаеш кажа. какво напрежение беше? Какво става? Кажи, нарегам със сърце. На кой служиш? Служа на сянката. Какво? Коя е сянка? Той е цар. Кажи кой. Не знам името. Кажи Само кой. Само знам, че го познавам, не съм го Ти виждала. се няма излъчвай така. Кажи кой. Само знам, че го Ставай. познавате. Майка оставия. Не съм го Кажи виждала. кой. Не съм го Лъжеш. виждала. Слагай! Само знам кой ме е помощника. Кой? Чули това? Ваша приятелка, но не знам името. Честно. Тук има някой. Онази, която седа на пейката. С червената коса. Тя е. Какво? С червената коса. Дори не знаем името. Онази! Къдръвата. Да. Къде е тя? Не знам. Меги. Тя му е помощник, сигурно е при него, но не знам кой е той. Какви се тук има някой? Само не я Чувам познавам. нещо. Кой е тук? Кой? Никой, само аз съм. Кажи кой е тук. Проверете, ако искате ме дръжте за ръцете, един да провери. Аз ще направя. Аз ще правя. Нямаме телефон и се обадим в полицията. Дай си ръцете. Убийце. Ето ли те е Сара? Ти уби Сара. Не аз. Кой го направи? За толкова много изчезвания. Ти си виновна. Помощникът. Кой е той? Кой е този помощник? Казах ви, момичето. Тази сянка. Наш познат ли е? Помощника каза, че го познавате, но не съм го виждала. Кажи ми кой. Не съм го виждала, само помощника му. Кажи ми кой. Не знам кой. Меги, дразниш ме. Кажи ми кой е сянката. Ако знаеш, нямаше ли да ви кажа? Значи за да служиш на него, знаеш кой е. Кажи ми. Не знам. Спри! А ти се тук има някой. Моля? Тук има някой. Ами, как да оставя? Ето. Какво правиш ти?